4, ляв 4, следва 10, 4 с скока попаднало, 10, 4 с скока попаднало, ляв 4 минус, ляв 4 минус и десен 3, ляв 4 минус, десен 3, права 50, права 50, десен 3, права 50 и десен 5, десен 5 и пак права 50, десен 5, пак права 50, следва десен 4 минус и ляв 4, десен 4 минус и ляв 4, право 80, десен 4 минус, ляв 4, право 80, ляв 4, право 80, ляв 3 плюс дълъг, ляв 3 плюс дълъг и десен 4 плюс, ляв 3 плюс дълъг и десен 4 плюс, върза с ляв 4 плюс вътре, десен 4 плюс, ляв 4 плюс вътре, десен 4 минус много дълъг, веднага ляв 4, десен 4 минус много дълъг, веднага ляв 4 плюс върза с десен 3, ляв 4 плюс върза с десен 3 минус много дълъг с фракция, десен 3 минус много дълъг с фракция и права 30, десен 3 минус много дълъг с фракция, права 30 и пак десен 4 плюс, десен 4 плюс и ляв 3, десен 4 плюс ляв 3, пак десен 3, ляв 3, ляв 3, десен 3, ляв 3, десен 3, право 100, десен 3, право 100 и ляв 3 плюс, веднага десен 3 плюс, отпускаш края, ляв 3 плюс, веднага десен 3 плюс дълъг, десен 3 плюс дълъг, отпускаш края с десен 5, десен 3 плюс дълъг, отпускаш края за десен 5 и веднага десен 5, веднага ляв 3 дълъг, ляв 3 дълъг, право 100, ляв 3 дълъг, ляв 3 дълъг, право 100, права 100 и следва ляв 5 плюс, внимание курчина вътре, ляв 5 плюс, внимание курчина вътре, право 80, десен 3 дълъг, десен
ляв 6. Десен 2 фракция, ляв 6. Следва десен 6, отварям десен 3 къс. Десен 3 къс сега. Десен 3 къс и ляв 6. Десен 3 къс. Ляв 6, веднага ляв 2. Ляв 6, веднага ляв 2 с фракция и десен 2. Ляв 2, фракция бързо с десен 2. Ляв 6, десен 2 и ляв 2 плюс не вътре фракция. Ляв 2 плюс дълъг не вътре фракция и десен 2. Не вътре. Следва десен 2 и ляв 3. Десен 2. Ляв 3, ляв 3, десен 6, десен 6, ляв 6, спираш около знака рано вътре за ляв 4, спираш около знака рано вътре за ляв 4 и десен 2, десен 2 и ляв 3 неравности, ляв 3 неравности и десен 6, ляв 3 неравности, следва десен 6 и ляв 3 2, веднага десен 2 не е вътре, ляв 3 2, веднага десен 2 не е вътре, ляв 3 2, веднага десен 2 не е вътре. Десен 2 не е вътре, ляв 3. Ляв 3, право 50, ляв 3, право 50 и ляв 4. Ляв 4, следва десен 3 на превал, ляв 4, десен 3 на превал, ляв 5, десен 3 на превал, ляв 5, ляв 5, право 100, след превала спираш за ляв 2 и десен 2. Спираш за ляв 2 и десен 2. Ляв 2, десен 2, отваряш за десен 3, много фракция отвън. Десен 3, подносиш отвън. Ляв 3, много фракция. Ляв 3, много фракция. Ляв 5, много фракция, вода в средата. Ляв 5, много фракция, вода в средата. Следва скок и ляв 4. Скок, ляв 4 и десен 4. Десен 4, права 50, ляв 6. Ляв 6, права 10 5 фракция, веднага спираш за десен 3. Десен 5 фракция, превал, веднага спираш за десен 4 3. Десен 4 3, дълъг се вижда отдясно. Десен 4 3, дълъг се вижда отдясно. Ляв 3 фракция. Ляв 3 с фракция и следва ляв 3 минус дълъг вътре фракция. Ляв 3 минус дълъг вътре фракция и десен 4. Десен 4, следва десен 5 фракция. Десен 5 фракция и право 100. Десен 5 фракция, право 100, ляв 6. Ляв 6, право 50 и пак ляв 6. Следва десен 5 и ляв 5, десен 5, десен 5 и ляв 5, десен 5, ляв 5, право 100, внимание, стоп, десен 3 вътре, десен 3 вътре и ляв 3 дълъг, десен 3 вътре, ляв 3 дълъг, десен 5 много дълъг, ляв 3 дълъг, десен 5 много дълъг вътре скок, десен 5 много дълъг вътре скок, следва ляв 5 скок, ляв 5 скок и ляв 6, ляв 5 скок, ляв 5 скок, ляв 6 и десен 5 дълъг, следва ляв 6 къс, неравности, ляв 4 дълъг, десен 5 дълъг, ляв 6 къс, ляв 6 къс, неравности, право 4 стълби, право 4 стълби, следва десен 6, десен 6 и ляв 5. Право 200 и ляв 4. Ляв 4, държи, спираш за десен 2 дълъг, държи, десен 2 дълъг, държи и десен 6 дълъг. Следва десен 6 дълъг и ляв 4 вътре. Ляв 4 вътре, право 50, ляв 4 вътре, право 50, пак ляв 4 вътре и право 30, ляв 4 вътре, право 30 и ляв 3, десен 5, ляв 3, десен 5, следва ляв 4 вътре, ляв 4 вътре и десен 4 вътре, ляв 4 вътре, десен 4 вътре, право 50, ляв 3, затваря в ляв 2, веднага десен 2, ляв 4, затваря в ляв 2, веднага десен 2, десен 2, отпускаш за ляв 4 плюс, отпускаш за ляв 4 плюс и право 30, ляв 4 плюс, право 30, ляв 3 минус дълъг и десен 3 дълъг, ляв 3 минус дълъг, десен 3 дълъг и право 50, десен 3 дълъг, право 50 и ляв 4, право 50, ляв 4, право 100, ляв 4, право 100, следва ляв 2 дълъг, държи вътре, ляв 2 дълъг, държи вътре и право 50, ляв 2 държи вътре и право 50, следва десен 4, десен 3 отпускаш, десен 4, десен 3 отпускаш, за право 150, десен 4, десен 3, десен 3 отпускаш, за право 150, право 150, следва десен 5 и право 100, десен 5 и право 100, десен 5 право 100, право 100 и пак имаш
крилата, стоп, затваря в десен 3 минус и права 100. Десен 3 минус, права 100. Права 100 и ляв 5. Права 100, ляв 5. Ляв 5 и десен 4. Десен 4 вътре, десен 4 вътре и ляв 4. Ляв 4, права 80. Ляв 4, права 80. Десен 4 и ляв 3 вътре, след това десен 3. Десен 3, ляв 3 вътре, десен 3. Оставаш вътре за ляв 3, внимание. Ляв 3, внимание, излизаш на стената. Ляв 3, внимание, излизаш на стената. Права 300. Права 300, следва десен 4. За ляв 4 минус дълъг. Десен 4, десен 4, за ляв 4 минус дълъг. Ляв 4 минус дълъг, следва десен 4 и спираш веднага за ляв 2. Десен 4 и спираш веднага за ляв 2 с фракция. Десен 4 и спираш за ляв 2 с фракция. Ляв 2 с фракция. И десен 3. Ляв 2 с фракция. Десен 3. Десен 3 и ляв 5. Десен 3. Ляв 5. Права 80 и спираш рано за ляв 3 вътре. Спираш рано за ляв 3 вътре. Ляв 3 вътре и десен 3 минус вътре. Десен 3 минус вътре. Десен 3 минус вътре. Права 30. Десен 5 и ляв 1. Десен 5, ляв 1. Ляв 1 и ляв 2. Ляв 1 и ляв 2. Ляв 2 след това десен 4 дълъг. Ляв 2. Десен 4 дълъг и ляв 5. Десен 4 дълъг, ляв 5 с фракция. Ляв 5 с фракция, следва ляв 4 фракция. Ляв 5 с фракция. Ляв 4, десен 5. Десен 5. Десен 4 дълъг с фракция. Десен 3. Десен 3. Десен 3 и ляв 4. Ляв 4 право 80 и ляв 6. Ляв 4 право 80. Ляв 6. Права 120 и десен 6. Права 120. Десен 6. Следва ляв 6 дълъг. Ляв 6. Ляв 6 дълъг и право 80. Ляв 6 дълъг. Право 80. Внимание, десен 4 на превал вътре. Десен 4 на превал вътре. Ляв 4. Веднага спираш за десен 3 вътре. Веднага спираш за десен 3 вътре. Отпускаш за ляв 6. Отпускаш за ляв 6. Следва десен 4 дълъг и ляв 3 минус вътре. Десен 4 дълъг и ляв 3 минус вътре. Ляв 3 минус вътре и десен 5. Ляв 3 минус вътре, десен 5. Следва ляв 5. Ляв 5 и ляв 4 в гората. Ляв 4 в гората и права 50. Ляв 4. Ляв 4 в гората, права 50. Права 50, следва ляв 6. Ляв 6 и внимание. Десен 3 минус фракция. Десен 3 минус фракция. Вързан с ляв 3 минус фракция. Върз ляв 3 минус фракция. Следва десен 4 много дълъг. Десен 4 много дълъг и веднага ляв 2. Десен 4 много дълъг и веднага ляв 2. Ляв 2, ляв 2, десен 3 много дълъг. Десен 3 много дълъг на излизането фракция. Внимавайте. Десен 3 много дълъг на излизането фракция. Ляв 4 много дълъг. Ляв 4 много дълъг. Ляв 4 с фракция. Ляв 4 много дълъг с фракция. Десен 3 минус. Десен 3 минус и право 80. Десен 3 минус, право 80. Десен 3 минус, право 80. Десен 5. Десен 5 минус право 50 и спираш за ляв 2 вътре. Десен 5. Право 50 и спираш за ляв 2 вътре. Ляв 2 вътре. Ляв 2 вътре и десен 4. Ляв 2 вътре. Десен 4. Десен 4 и ляв 4 дълъг вътре. Спираш за десен 2 дълъг. Спираш за десен 2 дълъг с фракция. Дълъг с фракция. Десен 2 с фракция. Ляв 3 плюс. Ляв 3 плюс и десен 4 фракция. Ляв 3 плюс, десен 4 фракция. Веднага ляв 3 минус фракция. Веднага ляв 3 минус фракция. Ляв 3 минус фракция. Ляв 5 много дълъг, следва десен 3. Ляв 5 много дълъг, следва десен 3, затваря в десен 3 минус дълъг. Десен 5 затваря в десен 3 минус дълъг. Десен 3 минус. Десен 3 минус, права 100, стоиш средата. Права 100, стоиш средата, неравности. Десен 5 вътре. Десен 5 вътре и ляв 5 вътре. Десен 5 вътре, ляв 5 вътре, спираш за десен 5. Ляв 5 вътре, спираш за десен 5. Веднага ляв 3 минус, ляв 3 минус и десен 4 плюс. Ляв 3 минус, десен 4 плюс и ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс и десен 4. Ляв 4 плюс. Десен 4, следва ляв 3. Ляв 3. Ляв 3, права 50. Ляв 4. Ляв 4, внимание, неравности. Десен 3 дълъг. Десен 3 дълъг. Десен 3 дълъг и ляв 4. Десен 3 дълъг. Ляв 4. Ляв 4, десен 4. Десен 4, ляв 3 вътре и десен 5. Ляв 3 вътре. Ляв 3 вътре, десен 5. Десен 5, право 80. 80, десен 4 минус и права 100. Десен 4 минус и права 100.
5, ляв 5, права 50, ляв 5, права 50, ляв 6, ляв 6, минус за 10, 2, не вътре в края, 10, 2, не дълъг, не вътре в края, 10, 2, не вътре в края, права 80, не вътре в края, права 80, превал, права 80, превал и ляв 3, ляв 3, ляв 3, следва ляв 4, ляв 3, ляв 3, следва ляв 4, ляв 4, плюс и пак ляв 3, ляв 4, плюс ляв 3, пак ляв 3, ляв 3, следва ляв 4, плюс веднага 10, 2, 10, 2 дълъг, 10, 2 дълъг и ляв 4 дълъг. Ляв 4 дълъг, веднага 10, 4 минус. Ляв 4 дълъг, веднага 10, 4 минус дълъг. 10, 4 минус дълъг и ляв 4 вътре, веднага. Ляв 4 вътре, фракция, веднага 10, 4. Ляв 4 вътре, фракция, 10, 4. 10, 4, следва ляв 4 вътре. Вътре, фракция в средата, фракция в средата. Следва 10, 3. Веднага след него 10, 3. 10, 3. Следва 10, 4 вътре. 10, 4 вътре и ляв 3 дълъг. Ляв 3 дълъг. Ляв 3 дълъг, следва 10, 3 минус дълъг. Ляв 3 дълъг, 10, 3, 10, 3 минус дълъг, края ляв 2 дълъг. Затваря в края, 10, 3 минус дълъг, затваря в края, ляв 2 дълъг. Ляв 2 дълъг и 10, 3 плюс. Ляв 2 дълъг, 10, 3 плюс и пак 10, 3 минус. 10, 3 плюс, следва 10, 3 минус и ляв 5 вътре. 10, 3 минус и ляв 5 вътре. Ляв 5 вътре, права 100. Ляв 5 вътре, права 100. Следва ляв 2, обратен вътре, фракция. Ляв 2, обратен вътре, фракция. Ляв 2, обратен вътре, фракция, 10, 5 дълъг. 10, 5 дълъг и ляв 4. 10, 5 дълъг и ляв 4 плюс. 10, 5 дълъг. Ляв 4 плюс, права 80. Ляв 4 плюс, права 80. Следва ляв 4 вътре, скок и 10, 5. Ляв 4 вътре, скок и 10, 5. Ляв 4 вътре, скок, 10, 5 и ляв 4 дълъг. Ляв 4 дълъг, следва 10, 5. 10, 5 дълъг, затваря в 10 и дълъг и това ляв 3 къс, после имаш. Ляв 3 къс вътре и 10, 4 много дълъг. 10, 4 много дълъг, 10, 4 много дълъг. 10, 4 много дълъг, следва 10, 4 пак. 10, 4 много дълъг. 10, 4 пак, ляв 3 плюс. 10, 4 с ляв 3 плюс. Ляв 3 плюс и права 100. Ляв 3 плюс. Ляв 3 плюс. Права 100 и си финал. Права 100. Дай газ, финал си. 10, 4. 10, 4 и след финала. 10, 4 и след финала спираш с ляв 3. Изкарахме го, бе. Час по-бързо не мога да ги кажа.